Близо месец продължи кампанията по розобера в Казанлъшко. Килограм розов цвят достигна до 1,90 лв, което е с над 50 стотинки повече спрямо миналата година. Въпреки това реколтата е много слаба. Розопроизводители изтъкват като причина студената зима и липсата на средства за осъществяване на калиево и фосфорно торене, което да увеличи студоустойчивостта на розовите насъждения. Положението е с намаление на добива около 30%. Ако миналата година, примерно, един добив от 300 кг, тая година е 200. Една трета от розовите масиви в страната вече са изоставени, затова розопроизводителите се нуждаят от държавна подкрепа за стимулиране на този отрасъл. За целта розопроизводители от Казанлък и Павел Бани учредиха сдружение. Плановете им за в бъдеще са да направят собствена розоварна, за да не са зависими от розопреработвателите. В момента сме на два лагера – производители на розов цвят и преработватели, които сме на края на едно въже, което го дърпаме в различни посоки. Вместо да тръгнем в една посока, ние всяка година гледаме да се прецакаме и в крайна сметка прецаканите сме ние. Според розопроизводителите, адекватната цена, която трябва да получават за килограм розов цвят, е 2,40-2,50 лева без ДДС. Затова сдружението ще настоява държавата да осигури субсидия в размер на 30-40 стотинки за килограм.